Македония, което е най-високият статут на римски град извън Италия. Хераклея Синтика не е била колония. И само 10% нашия площад е по-малък от този на Филипи. И не случайно и гръцките колеги толкова много се впечатляват и западни и прочие. Обучаваме студенти, почваме едно различно отклонение да правя, говорейки за ресурса. Така че, окей, първите 2 века, там първите 3 века всичко е наред и има едно нападение в края на 3 век се случва, да речем около 280 и някоя година. Датите са важни за нас, някакви репери са във времето. Не знаем кой ги атакува, вероятно са вътрешни междуособици в римската държава. Тогава Хераклея е доста опожарена, но не е съсипана, те са богати, заможни и се възстановяват си форума. И в този вид, който виждате сега, тази сграда осветената я създават тогава, правят голямо ВИК, Колака Максима, дет намерихме статуите и куп други неща. Тоест те са били все още силни. И лично император им праща едно писмо. Това е важно писмо, което се намира в музея, за да ги окоръжи в началото на 4 век. Правят дълго време този ремонт. И вероятно, тук щеше да има един съвременен град и ние нямаше да можем да работим. Обаче природата е решила друго. И в края на 4 век, някъде около 380 и някоя година, ги удря едно много тежко земетресение. Ама толкова тежко, около 8 по Рихтер. Това е брутално. И ние работим с много специалисти, сеизмолози, геоморфолози в случая. 8 по Рихтер почти нищо не издържа. Най-силното земетресение въобще в Европа, някога измерено, откакто се води статистика на земетресенията в Европа, е станало тук в Крупнишкото земетресение, началото на 20 век, малко преди Илинденско-Преображенското въстание. Толкова е било силно, че земните недра се отварят, Струма изчезва. Тя си тече някъде надолу в недрата. И има писмени, това е преди 100, да речеме, 20 години. Това, което ги удря в края на 4 век е също толкова силно. 8 по Рихтер. Срива се площада, късат се като кибритени клешки буквално стените. Те нямат ресурси и възможности да го възстановят площада, но искат да живеят все още, корави са. И какво правят? Почват да преизползват помещенията, да си правят къщите, затруфат с пръст това, което не могат да вдигнат, защото е тежко. Ето всички тия архитектурни елементи са доста тежки, вече не могат да направят площад, но искат още да живеят. Те са смятали, че могат да продължат и да си възстановят постепенно живота. Знаеме го от археологията. Даже имало богати хора. Но по-лошото е, че след земетресението им се случва една много тежка речна вълна и хората всеки път ме питат, не сме в Япония, в океана да има цунами, как се получават такива вълни. И всъщност тази вълна е запазила града до голяма степен за нас археолозите. Ние археолозите имаме работа от нещастието на хората. И остават следи от тях. Дали ще е земетресение, дали ще е война. Ако всичко беше гладко и розово, ние нямаше да имаме работа. За съжаление, знаете и нашето настоящо, постоянно има някакви катаклизми. И за археолозите май винаги ще има работа, ако има човечество. Дай Боже да има. Какво се случва? Земетресението е толкова силно, че освен, че града рухва, там, където е граница сега с Северна Македония, нали, има теснини и се срутват страшно тонове маси, земна маса и запушват пътя на Струмешница. Струмешница не е, вие живеете тук, не е за подценяване. Виждал съм как наводнява полето, беше 12-та или 13-та година заради многото порои и те се спускат от двете планини, от ограждани от Беласица. Запушва се трасето и тогава пъти и става нещо като язовир, като бент. В един момент това се къса, а вълната е доста висока. Значи намираме тук едни огромни камъни, които са качени на височини и тя нахлува, удря града, допълнително го съсифа и цялото поле го покрива с глина и с пясък. И в момента имаме по 3-4 метра глина и пясък. И това запечатва града, за да имаме ние шанса да го намериме в едно добро състояние, все пак много оцеляло. Благодарение на тази запечатка. Местните хора повечето, не че не са вадили от тук камъни всички, и това е една кариера дълго време било, но в дълбочина не очакваха, че има такива запазени стени. Ние с геофизика успяхме да ги локализираме. Това ги съсифа, защото полето им е покрито и ти не можеш да правиш земеделие. Бягат горе по хълма, но е трудно. Имаме загинали хора, случва се, обикновено си ги погребват, в този случай за някои не са успели. Но казвам, продължават да живеят, вече са и християни.
трябва да бъдат християни, защото 380 година има една заповед на император Теодосий I в Сол, Тесалоники се казва едикта. И според този едикт вече не може да има колебания между заезичество, християнство, край. Всички трябва да са християни. Имаме какво се е случило по това време, тежки времена, като се смени идеологията, винаги е трудно, имало сблъсъци. Разрушили са някои тук светилища малко преди земетресението да ги удари. Това на Немезия ще стигнем до него, ако вече не ви е доскочало и не сте измръзнали. Крият тези статуи, които намерихме в големия канал, защото те ще бъдат поругани и изчупени от агресивните християни, на които има доста гняв и вече им е дошло до тук от векове гонения срещу тях. Смената на идеологията е проблемно. И когато горе-долу са адаптирали си направили нещо като църква, малко е тъмно сега да я видим, но това е една сграда, която е било вероятно езически храм и те се адаптирали за църква, за да се черкуват и да бъдат като всички други и да не ги закачат централната власт. Освен това някои са носили християнство в душата си. Когато всичко изглеждало горе-долу са се адаптирали, града функционира, западнал е, но функционира, инфраструктурата му до голяма степен също канализация, водопроводи функционират. Освен, че нямат площад с хубави колонии, не могат да ги изправят повече. И ги удря второ земетресение, което се случва в средата или втора четвърт на 5 век, грубо казано, между 425 и 457 година. И това било пак толкова силно. И това е много мал шанс. Това просто им скършва духа и града приключва. Тоест до средата на 5 век е града. Рухва всичко окончателно. След това живеят и разпръснати групи хора, които са доста бедни, недохранени, погребват се дори на самия площад, намираме техните погребения, изследваме ги, умират си млади, болнави. Това вече не е било град. Обаче за наша изненада, 21 година успяхме да работим малко на Акропола, т.е. горе на южния склон, както го виждате, на Билото. Това има Акропола. И там се установихме, че една група от хераклейци продължават да живеят през 6 век. Т.е. между 500 и 600 година, грубо казано. Те живеят там, имат висок стандарт, имат си своя крепост. Вероятно са имали някакви охранителни функции. Подкрепени са вероятно от столицата Константинопол на Византийската империя. Всъщност Византия едно измислено има от учените. Те се наричат Ромайой, т.е. римляни. Те се смятат за наследници на римляни, имат основания за това, защото столицата от Рим е преместена в Константинопол, официално става столица 330 година и те са източна римска империя всъщност. Византия е наречено преди около 200 години и до сега го използваме като работен термин. Но тези хора живеят до към края на 6 век, когато ги удрят аварии и славяни, аварии цезени, конници от Азия и са си сипали това селище. И живота прекъсва. И за нас беше голям въпрос, защо няма от средновековието следи. Тъй като това е важно място, нямахме никакви следи от живота от средновековието. Нито долу, нито горе на Акропола. И тази година, понеже работим на около 500 метра от тук, няма и толкова заради Булгар Трансгаз и разширението на газопреносната мрежа, и попаднахме на жилища от раното средновековие, от 7, 8, 9 век. Което ни показва за първ път археологически, че хора е имало и са живели колко кратко, не знам колко дълго, но това е ранно средновековие. Там българи, славяни, но говорим за ранно 7-8 век, не са се изпарили 9. Сега, какво друго за Хераклея? Тя е, аз съм работил в цяла България от много дълго време, от Дунава до юг, но обект като Хераклея, не защото сега работим с екипа, толкова богатна информация просто няма. Той бълва артефакти и информация, може да се отдави човек в тях, ако не умее да плува и не се съсредоточи. И не случайно стана бързо толкова такъв хит в публичното пространство и при това не само в България. Много богата култура от всяка гледна точка. Късметли сме, че има много надписи и те са много интересни. В музея са някакви, защото са тук на място и ще трябва да ги преместим. Те носят изключителна информация. Е там, където е тъмничко, във ъгъла виждате стърчи, не знам дали виждате зад парапетите, някой може да го освети там, макар че снимат. Има един камък вертикален, виждате ли го? Това е един надпис, вероятно някой от вас го е чел вече. Надписа го спасихме пак от иманярите със службите преди около 7-8 години. Там от Айдарица една месец го бяха намерили, малко им беше тежък, влачали го напред-назад и го сложихме там, за да го виждате, преведене на български и на английски. И защо ви го посочвам?
Защото това са много грамотни хора, които пишат дори поезия. И това е една криминална история от втори век. Сега е тъмно, няма да мога да стигнем и вие сте много, ще дойдете сами си го погледнете. Криминална история от втори век в стихове, което означава, че тия хора са доста образовани, за да направят такова нещо и да може, като го напише, някой трябва да го разбере и да го прочете. Като го чете, вътре има за Омир, дори препратки. Много интересна информация. Става просто, например, за един Касандър, който е от Хераклея. Той е бил търговец, отишъл в Палталия, който е Кюстендил, и там го предал неговия приятел, който бил като Одисей, толкова лош, защото Одисей тогава не се е славил с много висок морал, нали, той е хитърко-петърко. И този приятел го предал, някакви разбойници, лоши хора явно са го нападнали в кръстненското дефиле, да го оберат.